Добре дошли! В тези положителни афирмации, утвърждения, позитивни мисли, създадени да обгърнат вашето новородено бебе с много любов, увереност и усещане за безграничен потенциал. Тези афирмации са изготвени, за да насърчат положителната нагласа и да помогнат на вашето детенце да вярва в своите способности от самото начало. Оставете тези афирмации да звучат нежно на заден план, докато вашето бебче спи или дори когато е будно. Редовното повторение на тези афирмации ще помогнат на вашето бебе да усвои позитивността и насърчението, водейки го към увереност и успешна реализация. Нека да започваме. Обичам си повече, отколкото можеш да си представиш. Имаш силата да постигнеш всичко, което си наумил. Всеки ден е шанс да учиш и растеш. Чувствата ти са важни и заслужават внимание. Ти си уникален и специален такъв, какъвто си. Грешките са част от ученето и растенето. Имаш силата и коража да се справиш с всяко предизвикателство. Вярвам в теб и в способностите ти. Вярвам в теб и в способностите ти. Добротата ти и усмивката ти правят света по-добро место. Всеки проблем има решение и можем да го решиме заедно. Креативността ти е ценен дар. Ти си добър приятел и заслужаваш искрени приятелства. Да бъдеш себе си е най-доброто, което можеш да бъдеш. Мнението е важно и се цени. Всеки ден носи нови възможности за щастие. Можеш да решаваш проблеми със спокойствие и интелигентност. Търпението и упоритостта ще ти помогнат да постигнеш целите си. Можеш да правиш положителни и разумни избори. Семейството и приятелите ти са тук, за да те подкрепят винаги. Любопитството ти помага да откриваш нови неща за света. Добре е да поискаш помощ, когато имаш нужда. Самочувствието ти расте всеки ден. Имаш силата да накараш другите да се чувстват специални и обичани. Упоритостта ти ще ти помогне да постигнеш мечтите си. Имаш много таланти и ще откриеш много нови. Идеите и мислите са вечно ценни. Имаш право да изразяваш чувствата си по здравословен начин. Можеш да се справиш с предизвикателствата с кураж и позитивност. Всеки малък напредък е голямо постижение. Ентусиазмът ти и радостта ти са заразителни. Даваш добър пример с добротата и щедростта си. Думите и действията ти могат да направят разлика.
вярването в себе си е важно. Всеки ден е шанс да научиш нещо ново. Можеш да правиш избори, които те правят щастлив. Обичан си за това, което си, а не само за това, което правиш. Имаш право да преследваш щастието и мечтите си. Вътрешната ти сила е по-голяма от всяка трудност. Да бъдеш добър към себе си и към другите е важно. Ти си ценна част от семейството и света. Всеки ден е възможност да бъдеш по-добър човек. Щастието и радостта ти са важни. Имаш коража да се справиш с всичко, което идва. Самочувствието ти расте всеки ден. Способен си да постигнеш велики неща и да направиш разлика. Имаш право да бъдеш себе си без страх. Присъствието ти носи светлина и любов наоколо. Силен си и издръжлив. Можеш да преодолееш предизвикателствата. Добротата ти прави света по-добро место. Аз се гордея с теб и всичко, което си. И така, ако слушате тези афърмации с вашето бебче, натиснете бутончето вместо него и оставете едно сърчице. Споделете го с приятели, които имат бебенца. И така, нека да направим света още по-красив и по-добър. Продължаваме. Имаш потенциала да постигнеш голямо богатство и успех. Интелигентността и креативността ти отварят врати за безкрайни възможности. Умен си и способен да взимаш разумни решения. Всеки ден имаш възможности да растеш и да се развиваш. Срещаш правилните хора, които те подкрепят и вдъхновяват. Имаш милиард идеи, които да направят света по-добро место. Ставаш най-интелигентният човек, който помага на света да просперира. Здрав си и се грижиш за благосъстоянието си. Тялото ти е силно и те подкрепя във всичко, което правиш. Наслаждаваш се и се възползваш от здравословните дейности и спорт. Ти си на пътя към постигане на мечтите и целите си. Имаш силата да направиш положителни промени в света. Твоята интелигентност и креативност са ценни активи. Оставаш здрав чрез правилни избори и здравословно хранене. Ставаш човек, който може да вдъхновява и води. Имаш силата и мъдростта да преодоляваш всяко предизвикателство. Постиженията ти са отражение на трудната работа и отдадеността ти.
Продълженията ти са отражение на трудната работа и отдадеността ти. Продължаваш да растеш и да учиш във всички аспекти на живота си. Имаш безкрайен потенциал да помагаш и вдъхновяваш другите. Носиш любов и позитивност във всеки аспект на живота си. Нека тези афърмации звучат нежно на заден план, докато вашето бебе спи или дори докато е будно. Редовното повторение на тези положителни съобщения ще помогне на вашето бебче да създаде една обгрижваща среда, изпълнена с любов, увереност и безкрайни възможности. Продължавайте да приемате и празнувате тези афърмации, тези позитивни мисли като обичен подарък за вашето детенце, водейки го към светло и въздействащо бъдеще.